Изпепелените останки на бивш паметник на културата вятърната мелница продължават да стърчат в центъра на Созопол. Щетите са тотални. Всичко е тотално изгоряло. Цялото оборудване, цялата техника, която е и всичко, което беше пригодено, като кухненски помещения, като търговска част, тераси. Дървената мелница е изгоряла за минути, като другите подпалени постройки в Стария град. Въпреки че пожарната служба отскоро има нов автомобил, той на практика стои в гаража, тъй като капацитетът му е малък. Наред с тесните и труднодостъпни улици има още един проблем. Част от съоръженията в Стария град са неизползваеми, като този хидрант, който не е приспособен за колите на пожарната. Огнеборците отчитат ръст на пожарите в Созопол, сред които и няколко неуспешни опита за палеж. Всички хора вече се страхуват. Често станаха пожарите и то предимно на такива къщи с ламперия. По данни на пожарната, в Созопол няма дървена къща, в която собствениците са взели допълнителни мерки срещу огъня. Една от причините е защитното покритие на старите къщи излиза скъпо. Нямаме нормативно изискване за този вид застрояване, да накараме собствениците да си импрегнират сградите, тези дървени облицовки да бъдат пропити с материали, които ги правят трудно горими и по-бавно разпространяващи огъня. Общинарите за сега са намерили решение. Видеонаблюдение за 120 000 лева на рисковите места. Системата е отворена. Към момента сме посочили 7 точки. Това са местата с най-голямо движение на хора. Камерите трябва да заработят до началото на лятото. За BTV новините от Созопол, Лора Стаматис.